Значи още не мога да свикна, че е по звуков този фотоапарат. Звук да ти пусна. Не ми пускай. А как да си видях хистограмата? С iPhone Go. Ще вземеш учително? Да. А как е връщам? Можеш да си скажеш. Да. Тя ще се поканва още да Ти сигурно ми правиш. Най-вероятно. Да. Според. Можеш ли да сложиш някакво в края на кръка? Да. Да. И? Тая ръка. Ето така. Гледаш и там си става една опитни ми тук. Гледай една посада. Пресиш ми. Например? Така. Да влизаш в Последното светлина. на живота. Запреда преди. А можеш сега дясна ръка да сложиш едно тако А това или на това? на твоето дясно? На моето дясно? Да. Така. А лапата обаче не искам ти така съм ти изправен. И към теб ли Добре, гледам? не гледаш от там. Я захвани другото. Няма да ми се смееш. Нали? Така, я се гледай към мене. Гледай към мене. Изцяло пъвни. Че не после ще лице. Имаме ли вода? То водата не ще се вижда. Седни мои глава. Ще киели или ще се слагаш? Сега държиш е така елегантно, гледаш пренебрежително натам. Мисли си над тия хора, дето минават, си викаш, Христо, този плеч, дето ми минава през пътя, през моята улица. Имаш по-кисел, може да захапи някой от лимоните. Всеки да си пази идеите, защото всеки ще трябва да снима. Така че... Какво има различно? Това е... Супер. Добре, аз и Лили сме готови. Мисля следващите. Колко, който много дава къл, сега ще снимам. Вземиш фотоапарата Сложна работа. Добре, ще го вземем. и кой ще